Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, предложението, което правим, отново е едно от тези предложения по социално-икономическите мерки, за които синдикати и работодатели още през май месец постигнаха споразумение. Това е една за мен несправедливост, която отнема правото на хората, които са се осигурявали чинно, които 12 месеца имат осигуряване по фонд безработица в рамките на 18 календарни месеца, само защото са се възползвали от това право в рамките на 3 години, те получават минималното обезщетение за безработица. Това именно е хипотезата на член 54б, алинея 4. Вие с вашето предложение в момента правите увеличаване на срока, в който те ще получават минимално обезщетение за безработица, защото в текста на Кодекса на труда действително е регламентирано всички тези хора да получават такова минимално обезщетение. Нашето предложение е всички тези хора, които внасят осигуровки на база на своите възнаграждения, които са отработили тези 12 календарни месеца, които са се осигурявали в рамките на 18 календарни месеца, да получават право на обезщетение по общия ред, а именно 60% от възнаграждението, за което са се осигурявали. Още повече в потвърждение на моята хипотеза, искам да ви кажа, че когато се изчислява правото на парично обезщетение за безработица, се взима дохода на човека в рамките на 24 календарни месеца назад. Така че всичките тези хора ще получат адекватното си възнаграждение, за което са се осигурявали в рамките на тези месеци, които са регламентирани в Кодекса за социално осигуряване. Нека да не им отнемаме правото на нормалното обезщетение, което им се полага. Още повече в подкрепа на това предложение, което аз отправям, не само синдикати и работодатели, а и във връзка с социално-икономическата криза, ви апелирам да обърнете внимание на това предложение, защото в момента действително безработните, които в рамките на 3 години са ползвали такова обезщетение за безработица, са се увеличили. И те се увеличиха поради корона кризата, поради това, че предприятията спряха да работят. И те в момента, в хипотезите, в които вие предлагате, ще получават минималното обезщетение за безработица, а да речем, те са се осигурявали на едни много по-високи осигурителни прагове, които им дават много по-различни права. Още повече мога да кажа, че и омбудсмана на България направи такъв апел, отправи към нас като народни представители с едно писмо в средата на годината по отношение на социално-икономическите мерки, и това беше едно от нейните предложения. Така че само единствено в ръцете на вас, на мнозинството, седи волята и решението да вземем това предложение предвид, да гласуваме за него за, а когато тръгнем да се бориме с това, което госпожа Захариева каза, извинете, създаваме такава възможност, че пазара на труда да има раздвижване, за съжаление в момента не влизаме в такива икономически месеци, тогава можем да помислим за връщане на някакви текстове и друг ред, който да се прилага по член 54б, алинея 4. Но в тази връзка, във връзка с всичко, което аз казах, моля да преразгледате вашето отношение към тази точка и да ни подкрепите в това предложение да отпадне параграф 2 и хората да получават по общия ред нормалните парични обезщетения за безработица, за които са се осигурявали. Благодаря.